Да, едно специално видео за алфа форума. Стелянче за грява. Дай Бетхен. Това е сервис. Не дай такива неща пред камерата, моля се. Вие ще е на среща. И сега, дай един сервис да покажа как се играе. Както карам с една ръка, така играе с една ръка. Добре, добре. Давай следващия удар. Това не се видя на камерата. Ей! Само аз имам топки. О, да! О, да! Да! И... Чакай да се поздравим на тенис корта. Добър матч, да. Добър матч. Победа за VFTI. Не, това е за графката. Това е за графката все още. Аз и моя Веном ще починем. Така.